Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 Online Бем Хекси срещу снайперисти. Това ще бъде една велика игра, за жалост обаче сме... за жалост обаче сме само 4 човека, защото... никой не влиза. Просто освен това искам да се извиня за вчера, хора, защото нямаше стрим и реално аз нямаше как да стримвам. Така, да ви обясня защо. Тъпото куче ми изяде кабела за интернета. Кво да ви кажа просто? Ужас! Прибирам се аз такъв в 8 часа вечерта от Даскал като цяло. Рект. И... защото бях и на матч. И какво да ви кажа? Кучето ми изяло кабела. Лад, не мога да го убиеме, бе. О, тоя пит се засили брутално. Хвак, бе. Асистър го, фак! Значи аз тъкна го целих и то пич го цели и ми го взе. Хубаво. Освен това, хора, искам да ви напомня, че след няколко дена излиза FIFA 17 и всеки, който си е преорднал от OZONBG и е попълнил формуляра, който е в описанието, ако има човек, който не го е попълнил, да го направи. Всеки, който го е попълнил, ще участва в мой клип и ще играе срещу мен. Така че, хора, ако не сте го направили, просто... фак. Просто го направете. О, да. О, да. О, да. Изкарах късмет. Като някакъв пълен ретард. Оф, аз това не го умея умение. Аз той не го мога. Уахо! Ха! Добре, добре, добре. Малко почивчица. Аааа, не! Точно на това ли е, фак! И освен това, хора, what? Пистолети е GG край! Сега няма да мога да ги убиеме. Това е много тъпо. Да не е влезнал някой? Освен това, хора, искам да ви попитам едно нещо. Искате ли да гледате още GTA 5 модове? Някакви модове, независимо какво. Защото на предния клип, който показах графиката на GTA 6, уж, поне така се казваше мода, пише GTA 6 Graphics. И много от вас ми казаха, това е кликбейт, педал, тапанар, къв си ти? Защо лъжеш хората? Първо, аз написах това, което пишеше в дискрипшена на мода. Реално, уж това е GTA 6 графиката. Не съм написал нищо фатално. Са хората, които са ме осъдили за това, не ми дреме. Получили са си заслуженото. Реално аз не съм им писал нищо. Просто ги заглуших и това е. Та, ако искате да гледате GTA 5 мобове за нататъка, ще сложа един строл пол в описанието, всеки който иска да ходи да гласува. Съответно ще има дали искате или не искате, защото ако не искате реално, няма да правя повече такива неща. Ако искате, аз реално ще завърна поредицата Minecraft. А също няма да е Minecraft да разгледаме, ще бъде GTA да разгледаме. Така че, надявам се да ви хареса това нещо, което съм замислил да направя. Стига и вие съответно да сте съгласни с мен. Пък да видим. Така, това пич обаче не ми харесва как се доближава бясно до хидрата и до танка, което е много много лошо. Защото реално ние няма какво да направим с тия пистолетчета. Аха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 . То спич падна, браво. Само така пич, само така, само да падаш. Е, не честно. После искам и вие да сте с пистолети. Е, аз ще направя лахахвар, ти какво си мислиш? Брат, ако си мъж, вземи хидрата. Добре, изписа, че съм уби. Дано е мъж да вземе хидрата, да ми дойде тука. Ела ми с хидрата, бе! Само не ми се пали с танка. Пича ще вземе с танка. Ей, брат, аз ти предлагам да се опитаме да полетим. Какво ще кажеш ти? Чакай сега да видим, ще се качило. Така. Добре, тръгна с танка. I believe I can fly! О, до! Това какво е? Това какво е? На не басейче! Мана, ако падна басейна и оцелена, това ще бъде... къв басейн? Това просто изглежда синьо. Ама реално не е синьо. Прекусявам Лос Санто... фак. Смазах се.
Добре, сега обаче, ако те са с снайпери, това ще бъде много подло от страна на Rockstar, понеже... Или на който да бил там, който е създал там простотия, защото... Ело, това не е често. Но да видим, стискаме палци, хора! Три! Две! Арде, може малко по-бързо, ако искаш игра. Раунд 4, да видим, ще бъдат ли с снайперчета? Плиз, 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 да не бъдат. Искаме ние да го видим веднъж. Поне веднъж. Това са снайпери. Чойтъри! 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 Сега обаче със скоростта на светлината, аз ще премина! И няма да ме видят! Ху-ху! Yeah, bitch! Yeah, bitch! Yeah, bitch! Аз съм със скоростта на светлината, никой не мога да ме види! Фак, забих се като пион! Оооо! Бъбрека! Бъбрека отиде! Не! Не ме виждате тук, нали? Близ, не ме виждате. А, така. Малко реген. Добре. Имам ни някакви снахчета. Брат, плиз, яш. Пи, пуши, каквото искаш прави. И се регени. Това дори имаше и рима. Ау! Rest in peace, motherfuckers. Rest in peace. Дори... героя ми, ако се беше хвърлило, казвам ви, чак просто аз да се хвърля през терасата. I'm coming, bitches. Къде сте? Rest in peace. Не ми пука дали ще ви убие или не. Аз не мога да ви оцеля, бе. Защо не мога да ви оцеля? Оу, ея! О, добре, супер, сега сме с снайпер и сега ще спечелим и следващия рунд ще го загубим и следващия ще го спечелим и реално ще спечелим матча. Дърво е така, само после да не ни пусна много с снайпери. Чакайте, не се знае, защото аз може после да ги разбия и отново да стигна... Не, брат, остави малко и за мен, така. Плиз, плиз, let me kill them. Добре, реално аз те убих. Сега остава двамата да фокусираме този пич. Аре бе, брат, не падна ли? Колко време ще пада той? Камете да суесат, стига бе. Аз го убих. Аз го убих! Искам си кила. Ала този пич ма е... не, афака, добре. Фокус! Мокус! Дум, бич! А така! Още с първия куршум направо му разбих главата. Раунд уинър и сега това ще бъде последния минут, ако го спечелиме. Ако не, ще си играе седми решаващ. Дано с пистолети! Ако с пистолети 100% печелим. Единствено трябва да внимавам да не се хвърля като бълък. Да видим, айде да я игра поне веднъж, прецакай ги. Играта ги обича тях. Мен ме мрази. Аз съм ви казвал, GTA много ме мрази. Така, сега на тела си заспирам за силката. Ако не аз спирам, просто може изобщо да не ме докоснат, защото съм супер фаст, супер фласт, аз съм човека светкавица. Добре, бутнах се, брал на мен. Те дори не могат да ни фокусират. Толкова сме бързи, че дори не могат да ни видят. Това е един сидия проблем тук. Супер фаст! Добре. Аз съм към края! И отново няма кой да ме спре! Добре! Последна права! Не! Гъс! Оуя! Мина го край. Това беше, приключи се. Твърде добър съм. Too good for you.
така. Брат, къде отиде, пич? Хе-хе-хе-хе, киловете са мои. Ха-ха-ха-ха. Ехе, не се самоубивайте, оставете ни малко фън. Rest in peace, motherfucker, and GG! Хора, спечелихме този матч. Наистина от началото беше малко труден, но така като му хварахме цаката, виждате вече правя го от първия път и няма кой да ме спре. И това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте го, оставете един коментар и се борите за моят канал, за да ме сите всеки ден. Боричах с мен, ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.